Испания е конституционна монархия, официално се нарича Кралство Испания. Населението на страната е около 47 милиона души. Мадрид е столицата на Испания с население от 3,2 милиона души. Тя е прекрасна слънчева страна, която има какво да предложи на гостите си. Не напразно държи третото място по посещаемост в света след Франция и САЩ. Националният химн на Испания е съставен само от мелодия без думи. А знаехте ли, че испанският език е и вторият най-разпространен език в света, като е майчин за над 470 милиона души, а 100 милиона го владеят като втори език. Докато в Испания испанският се говори от по-малко от 48 милиона души, то в Мексико това е първият език за повече от 120 милиона души. С средна продължителност на живот от 82,8 години, испанците са с най-висока продължителност на живот от останалите си съграждани в Европейския съюз. Друг интересен факт е, че Айфеловата кула първоначално е била планирана да бъде изградена в Барселона за световното изложение през 1888 година. Проектът за нейното изграждане бива отхвърлен, тъй като бил твърде скъп и странен. Испания има над 8000 км плажове. Има също крайбрежие на Атлантическия океан и на Средиземно море. Столицата Мадрид е изпълнен с елегантни булеварди и съвременни градски паркове, музеи, стадиони и театри. В него се намира и Кралския дворец. Вторият най-голям град в Испания е Барселона, като неговото население е около половин милион души. Третият най-голям град в Испания е Валенсия, където живеят около 800 хиляди души. Испания може да се похвали с цели 47 обекта, влизащи в списъка на световното наследство ЮНЕСКО. На територията на страната има няколко праисторически скални изкуства, антични градове и сгради. Два от най-големите футболни клуба в света се намират точно тук, а това са Реал Мадрид и Барселона. Със сигурност знаете, че испанците имат по много имена. Всъщност, по традиция, фамилните имена в Испания са само две. Тоест, те използват бащиното на бащата и бащиното име на майката. Испания може да се похвали и с най-стария ресторант, според рекордите на Гинес. Той отваря врати още през далечната 1725 година в Мадрид и работи до ден днешен. Над 45% от световното производство на зехтин се добива и преработва в Испания. Наред с Италия и Гърция, тя е една от най-големите страни производителки на зехтин. Зехтинът е основната съставка в испанската кухня, която придава невероятен привкус на всяко едно ястие. Испания всъщност има повече площи покрити с лозя, отколкото която и да е друга държава в света. Въпреки това, поради сухата почва, действителният добив на грозде е по-нисък в сравнение с другите страни. Испанците си дават обедна почивка между 12 и 16 часа на обяд и това се нарича сиеста. Броят на ескалаторите в мадридското метро е 1656. Това е метрото с най-много ескалатори в света. Друг интересен факт е, че Испания е единствената страна в Европа производител на банани. Хората тук притежават повече коли, отколкото мобилни телефони. В испанският език няма дума, която да означава краен срок. За сметка на това имат няколко различни думи, които означават почивка и време за почивка. Испанският е третият най-използван език в интернет.
Любопитен факт е, че Испания е втора по производство на шафран след Иран. Това е много скъпа подправка, чието лечебни свойства са познати още от едни от най-старите медицински документи. Въпреки факта, че Испания е една от най-големите и могъщи страни в Европа и в света, кралството не участва в нито една от двете световни войни. Хората тук посрещат на Нова година с специфичният обичай, наречен 12-те зърна грозде. Според този обичай, испанците празнуват на Нова година, като ядат грозде, когато часовникът удари 12 часа. Близалките са измислени в Испания. Често може да видите в Испания закуска в 2 часа след обед и вечеря в 10 вечерта за нормално явление. Метрото в столицата Мадрид, отворено за публично ползване на 19 октомври 1919 година, е втората по големина подземна система в Европа и шестата по големина в света. Знаете ли, че има изградена въжена линия, която свързва Испания и Португалия? Нужни са само 60 секунди за преминаването на границата между двете страни. Въжената линия е построена над река, широка 150 метра. Тук по традиция се провежда ежегоден масов бой с домати, наречен Ла Томатина. Количеството на този червен зеленчук, който се използва за това събитие, е около 130 тона. Освен да обиколите красивите градове и плажове, не пропускайте да пробвате местната храна. Гаспачо е студената ароматна супа, всеизвестно предястие от испанската кухня, което се приготвят от домати, чушки, краставици, чесън, лук и разнообразни подправки. Традиционната испанска тортилия е вид омлет с картофи, лук и подправки. Паелията е също испански специалитет, произлязъл от Валенсия, и рецептата включва ориз, шафран, зехтин, зелен боб, домати и пиле. Чурос – това са хрупкави, пържени тестени пръчици, които са сред любимите испански десерти. Приготвят се от тесто, направено от пшенично брашно, зехтин, вода и подправки, които се шприцоват с специален уред във формата на цилиндър или бастунче, понякога и с сладък пълнеж. Испания е една от страните в Европа, в които е легално да се употребява марихуана, дори и да се отглежда, стига да е за лично ползване. Все пак не е разрешено да се пуши на публични места и е строго забранено да се разпространява. На територията на страната има доста плажове за нудисти и дори фитнес за нудисти. Територията на тази страна попада в рамките на 3 климатични пояса. Това са умерен, субтропичен и тропичен. Испанската култура е една от най-старите в света и е оставила едно от най-богатите културни наследства на европейския континент. Днес тя е една от най-популярните туристически дестинации в света и привлича милиони туристи по целия свят всяка година. Не забравяйте да се абонирате, да споделяте и харесвате видеята ми. Ако имате идеи за дадени държави, пишете на коментарите. До скоро!